Здравейте в новия ми клип и както виждате, днес играем на Roblox, защото айде малко разнообразие, не само Brawl Stars. И така, преди да започнем, както винаги ще ви поканя да се абонирате за канала с камбаната, да получавате известия, когато кача някой нов клип. Да, бързам, защото време много малко има. Така, в тази игра играем криеница в Roblox, както казах. И тук играем с Георги, но и с Мартин. Георги и Мартин може да кажат здравей на хората. Здравейте. Така. И сега избираме мап, на кой да се крием. Но, между другото, ще се крием... Не много мраза, това мап е много гаден. Не, хубав е. И сега избираме кой да брои. Ще се крия под къщичката, И аз знам. Там така. Не е забележимо. Айде малко тихо да кажа нещо. Така, подготвям нещо много голямо, което ще е в следващото видео. Единственият жокер е, че Георги, както е в... Той Георги просто никой не знае кой, освен всички откласани. И в това видео ще разкрием кой се крие зад името Георги. Да. Аз да го кажа ли? Ай, брат, не мога да разбера. Както и да е. Но, така, почваме си играта. Остават 35 секунди, докато оня се наброи. Един там май иска да ни заде, ама както и да е. И така, започваме. Да. Така. Но между другото, във видеото, в което разкривам вече кой Георги, ще играем Brawl Stars, но ще играем на много неща. Roblox, Brawl Stars, общо взето. Добре, сега може да... Точно така. Сега може да гледаме в тази игра, той търсещия може да го гледаме. Търсещия може да го гледаме какво прави. Че тук се събраха 100 души при нас. Ми да бе, видях. Какво? Това падя от мапа. Видях. Не знам как. Това не е някакъв хакер бе, брат. И буквално са бъгна. Мен играта ми глична. Хора, нещо ми бъгна на играта. И мен ми лагна играта, брат. Хора, и на мен играта. Но хора, ама мен ми се лагва ми играта. Хора, май тук ще имаме първи сблъсък с хакер. Хора. Аз почвам да рестартирам си телефона. Не бе, брат, не. Ма не го рестартирай, то така е направено. Не виж ли, че времето пак минава? Просто не можем да го гледаме, защото е паднал от мапа. Вече мога да скачам. Мартин ме чуе. Явно ще гледам. Значи явно ще ви гледам, няма да... Добре, Мартин малко тук се поизплаши, както виждаме, и само ще ни гледа. Бате, къде е то търсещ? Къде? Ами не видяли. Аз не искам тук да гледам търсещи. Добре, първата така да кажем... Лесно, падна от мапа, човек. Добре, първата така да... Айде го малко. Първата така да се нарече игра мина, защото имаше май... Защото имаше май хакер, първата игра мина. Сега започваме видеото все едно на ново. Все едно на ново сме го почнали. Почваме вече наистина игрите. Добре. Надяваме някой от нас да не брои. Но ако брои нищо, просто няма да читваме, иначе да. Без чит. Чита не е хубав, не е хубаво да се читва. Да, аз ще следвам. Не ще да ме следваш. Ще те следвам. Ма къде ще се крием? Виж какъв танц имам. Харесва ли ви? Моят танц е по-хубав. Ама те са еднакви, просто си метам главата, брат. Ай, спри се, бе. Ами, скачи, отиваш там на стола и после на стои. Брат. Обикновено на Алекс му е трудно малко да го направи, ама ще го изчакаме. Да. Абе, брат. Отиди първо на стола, а не направо на нашето. То на стола трябвало, бе, брат. Да, бе, брат, на стола трябвало. Искам молите да взема 3 коините. Искам да взема 3 коините. Сега къде ще се крием? Ама тук поне също има 3 коини, спокойно. Добре, сега къде ще се крием, защото почна? Ево там на цветето. Не искам, аз ви виждам, човек. Той ме видя и той. Алекса, ево бързо, на цветето.
Бе, сега ела, на този етаж, който съм. На този етаж, който съм. Хора, внимавайте, че той сега така по... Yes! Ето! И къде се навряпа ти? Чакай. Арев, ти още ли правиш видеото ми? Да бе, в видеото сме. Аз сега ще го гледаме. Добре. Той е близо до нас. Ама той е близо до нас. Това беше много яко, да. Падна, но не нашия етаж. Но странното е, че видеото започна странно. Еми, брат, най-вероятно наистина знае, защото то беше малко очевидно, ако ще ходим на масата, да няма защо да ходим друго. Той била към мен. Ма Георги, ти къде се скрил? Там, дето се виждаш ли? Между печката и шкафовете. Там тайното място до печката. То не е тайното място, ми тайната дупка, брат. И той не ме вижда, защото той в момента се опита да скочи на На печката. Не ме видя. Дали в печката има някой, бате, нямаше никой, нали, брата, пича си взе няколко кончета, брат, и бега. Аз снимам ли? И така, Георги официално е минус, тъй като убиха го. И сега оставаме аз и Мартин, не само ние в тези ненамерените, но оставаме ние от тримата ни. Георги сега между само да ни гледа, може. Пича само кончета си взима, брат. Може ми бъгнат. Е, да. На следващото видео мога ли пак да участвам? Окей, ма не, следващото видео няма как да участваш. Последващото можеш. Да. Следващото не може. Следващото видео показваме кой Георги най-сетне. Това, което толкова много иска. Ама на Brawl Stars ще гледате на следващото видео. Да. Както и да и Мартин, не трябва да следиш канала, ще видиш всичко. Брато, вече снимаме просто на Brawl Stars. Смисъл, не, снимаме и на други видеа. Снимаме на игри. На Brawl Stars. Айде, не. Абе, Георги, по тези котлони, май на един от тези котлони имаше тайно бутонче, на което се телепортираш. Някой друг сега. То беше в мивката, то беше там в чешмата. Да, бе. Мивката там. Да, бе, да. Това място е забележимо. Как така забележимо? В смисъл... То вече всеки знае, че там има бутон. Е, да, брат, ма има хора, които се крият в мивката. Искаш ли на всяко видео в Roblox да участвам, а във всяко видео на Brawl Stars или друга игра да не участвам? Окей, защото ти си фен на Roblox, аз съм фен на Brawl Stars, Георги вече играе само FC и така. Не, играй Brawl Stars и други игри игра. Бате! Не. Не, брат, аз сега съм възкръсвам. Къде, бе? Yes! Let's go! Нашия падна, защото... И сега ние с Алекс официално победихме. Да, победихме, брат. Добре. Ако можех, искам да се взема тази пандичка, 250 сяра струва, няма как. Ама вие, напълно слагате камера, ама вие само две камери можете да слагате, а не повече от две. Да, бе, разбрахме. Само 3 монетики, само 3 монети ми трябват. Е, да. Добре, в момента ще си... Аз съм гледам на перфектно място. Тук знам едно много хубаво място. Добре. Аз се закрия там при... Добре. Ще бори това. Алекс, ти мен ли се следваш? Кой да следвам сега? Защото когато играем на този мап, видях къде сме се крили и никога не са ни намирали. Аз тук знам едно перфектно място. Аз ще следвам Мартин този път. Следващата игра ще следвам теб. Мартине, моля ме изчакаш. Защото аз идвам. Да, чакаш, ще те изчакам. Ама това Георги ли е зад нас, бе? Да, Георги. Искаш ли тук да паднем? Да, и тук се може да паднем. Конче. Таженка. Ще отидем там при купата, че там е
Ей тук. Чакай, искам тук. Мартине, ела да се качим върху планета, тук няма къде да откъде. Така, ела е така. И ако си е такова екран, няма къде да откъде. И няма да се ловим в момента и така. Съединените щати... О май гад! България! Той тръгва. Виждам. Мартине, ела е тук. Мартине, ела тук. Деца мас. Така тук. Така. И сега да видим нашото бро, къде отива. Ари и зад земята, и там зад земята става също. Да, така е. Ама там поне ти като сте отгоре, то ти ще те види и после сигурно ще се чужи как така. Да. В момента иска да пипне, ма той е пипнал ли? Ето, още не е пипнал, сега ще я пипне. Аре бе, пичага. Пипная вече, пипная. Добре, той е тръгва към мен. А той не тръгва, защото който е забележил място, ама той си мисли, че там няма никой, затова не отиде. Еми да, брат, защото той си мисли така. Георги, да не си слушка от вратата. Не да знам. Мартине. Аз съм там за едно метално чекмедже. Браво. Ето го припука, бе, Там бяхме няколко пъти с Алекс и не ни намериха нито един път там. Ми добре. И той отива към вас, хора. Той отива към вас. Мартине, да знаеш, някой ма джойна. Какво? Някой ма джойна. Той отива в смисълта дупка, бейби. Тук има ли някой? Не, няма. Няма никой, брат. Той кога ще събира монети. Той, значи човек не го интересува да убива ли или не. Да, ма когато... Брат, ако откриеш всички, ти дават 100 парички, 100 койнта, не знам кредита ли са това, койнта ли са, не съм сигурен. Кредита. Двама човека са ливнали и един е хванал, това е. И да, брат. И той отива към вас. Dreamy Aquatis. Абе, вие знаете ли, че вие май се виждате от там? Не, брат, не се виждаме. То всъщност Алекс неща, аз съм зад земята. Верно ли бе? Кажи ли също, че има шанс да ви хвана? Буквално виждам на Александър името. Искам да не падам, така искам да съм. На купата, на меча на купата някак да се е качила. И той я видя. Еми, браво! Гитарата, Васко Жабата. Гитарата, Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. Там имаше една жена преди секунди, има още е там май. Или ме се превидя? Не там. Превидяват се. Браво! Ой, го банала, Джо. Батика. Банана, Джо. Май пак ще ходи в мишата дупка. Ма нето тук май може да влезеш или в този мап, или в един друг, може да влезеш в вратата, може да влезеш в нея. Алекс, не помниш ли как преди като играхме тази игра и преди направихме един глич? Да летим, нали знаеш да летим? Кога бе, брат? Не помниш ли сега се качва? Не, да не се бъркаш с Георги бе, брат ми. Виж, ти ми се беше качил върху главата и ти нещо почнахме да летим. Това ли бе, дето във вратата бяхме, да бе, сетих се. Да бе. Да, ама този глич сигурно вече е премахнат. Не е премахнат. Защото май е премахнат, защото бях се мъчил да го правя. Добре. И да спечелих 10 кредита. Ястай. Така. И сега играем последна игра, защото видеото трябва 20 минути да стане, не повече. Правим се една последна игра. То чакай, играем по 4 минути. Ние сме изиграли 2 игри. Чакай сега. В мен са минали 14 минути и 48, дайде вече 50 секунди. А т.е. значи... ще стигна до някъде, би трябвало да стигне. 18, не 18. Абе, под 20, най-вероятно под 20. И Георги? Георги
Да, без читове. Няма да читваме, без читове няма да читваме. Защото запомнете, че читването не е хубаво. Не е хубаво да се читва като цяло. Ми идвай, брат. Аз не знам много места. Но знам място, което Георги не знае. Идваш ли? Дали? Бате, защо още си се кръстил шериф, като вече не си шерифски аватар? Да, знам. Аз сега трябва да чакам една седмица, за да си променя аватара. Що? Да ти взема, да ти дадат робокси? Робокси. Ако си сложиш ново име, после трябва да чакаш една седмица и после пак можеш да си смениш името. Но то май в TikTok е така. Идваш ли? Ето Георги не знае. Чакай. Не мога мина, брат. Идвай. Кончета. И там. Алекс, и там. Къде? И там. Да не го казвам, ние май няма да успеем. Няма да успеем. Дайте я там. Искаш ли за... Там ще успеем, брат. Няма да успеем, но... Няма ще се крием там в тези дупки. Ма какви дупки, бе? Няма да се крием в дупките, бе. Няма да се крием в дупките, там ще ни открие. Аз ще се крия на краката на това. Какво са нас интернет, пася? Георги, ти ли нямаш интернет? Аз нямам интернет. Аз нямам интернет. Ох. И сега промени се последната игра. Се промени, като се оказва, че аз нямах интернет. Конектаре, бе. Това и после пак да идва. Брат, аз нямах интернет сега и пак ще дойде само да гледам. Хора, аз умря, да знаете. Добре, спираме тази игра. Спирам. Но ще паузна видеото и ще го продължа, когато мога и аз да игра. Така, паузаме видеото. Така, видеото продължава, тъй като вече Георги се ресетна, за да стане малко по-бързо, той броеше. Продължаваме игра, в която и аз мога да играя, защото нямах интернет, трябваше да се реконектна и дълга история, видя се всичко. Боже, понега по-хубавата игра да не бъде. Аз се моля за мен си. Не. Добре. Мартине, за малко да бориш ти. За малко. Оф, микрофона ми се нагря малко. Той път се крие при жълтата статуя. Бате, и аз следвам. Аз ми следвам. Окей, брат. Алекс, чакай ма! Това е моето легло. Мартине, чакай тук и Георги да дойде. Това е легло. Георги, ето го Георги. Георги, какво ти е на главата, за Бога? Хора, вижте. Там отивате. Така. Ето е статуята. Да, бе. Тази статуя е от 2014 година. Виж, 2014, когато... Да. Когато аз не бях роден. Ти си 2015. Ти си 2015. Брат, аз кача тук най-отгоре. Какво направих пас? Аз тук съм се скрил, виж ма. Скука. То не се вижда, майде. Брат, какво да направим сега? Георги до някъде има цвета на статуята, ама много до някъде и много малко до някъде и да, може да е по-невиждаем, така да се нарече. Какво каза? Каквото съм казал, това съм казал. Да пак повтори, че нещо май не те чух. Имаш до някъде цвета на злато, защото имаш някакси, как да ти го обясня, оттенък от злато. Имаш... Как ти го кажа? Аз те виждам, буквално го виждам от камерата на човека, който в момента бори, тебе те видях. Браво. И видях някой до нас. Верно ли има жена? Верно. Та ще ни я заде, бе. Дали слуша ни я заде, бе.
Ама не бе, тук има още един. Абе, защо всички са при купата, брат? Още човека ли има? Хора, вижте, това е земя. Брат, виж колко се виждаме, брат, виж колко се виждаме. Значи, ако с Алекс бяхме с кипни, там ще да ни открие. Да, така е. Ма не, той може би да си е такова екрана и нямаше как да не го види. Той просто не знае как да се качи горе. Да, ама не дърпай дракона за опашката. Аз щях да се скрия на едно друго място. Ти знаеш, Алекс, къде, ама рекай да не рискувам. Да. Той май ще качва по стълбата. Да, виждам. О, но. О, но. О, но. Аз май ще скачам. Отивам на долният. Аз отивам при Фреди. При кой? При Фреди? При Фреди Фазбер. Ти отиди при Фреди, Георги падна. Аз отивам на шапката на Фреди, ма тя е бъгнала. Ние всъщност с Алекс можем да умрем. Ще умрем. Алекс, виждаш се. Падам. Аз ще паднах тук на кръченчето. Ето го, който брои. Знаеш къде да се крие? Ще се крие при вратата. Малко мина за малко да ме издадат. Защото ще бях скрил на едно кръченче, което може да се видиш. Аз се бях скрил на друго кръченче. И аз се скрих, брат, при вратата. Ма може да съм издал, Мартин. Не бе. Мама, я трябва да спипускам. Двама човека, да не тръгне към вратата. Има двама човека, които може да... да знаеш, Георги, дръпни се малко, защото види. Добре, видяте. Мъртъв си. Георги, няма да ми вдаваш, не отивай във вратата. Георги, мразя те. Георги! Значи, Георги, защо отиде при вратата? Ти си като Мартин, като играем Brawl Stars, Мартин. Аз съм се скрил в един храст бата, има някой до нас и аре давай да се скрия пред него, пък кот стане, нали, и той ще... Алекс, а ти също нали каза да ни викаме, така че ти защо викаш? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Искам да изляза. Зира. Честита нова година, Георги. Това беше видеото за Алекса и чао. Да, това беше видеото, ако искате още такива видеа. Абонирайте се за канала с камбанката, за да получавате известия, когато кача някой нов клип и чао. И чакайте новото видео в канала, което се излезе. Да. На седмица. Айде, чао.